как 500 годишно царство. Ето е плашило цял свят. Стопаляли се от няколко младежи и чакмакли и пушки. Марко, ти мъдро приказваш. Но от нас има по-мъдри хора, които са предвидели, че всичко ще се оправи. Аз не вярвам на вашите пророци. Не Мартин Садека, ами сам цар Соломон да дойде, пак няма да му вярвам, че можем да направи нещо. Ако е речено от Бога? От Бога е речено да се наляга на парцалите. Ако той е решил да погуби империята, то няма да възложи на нас, суполанковци, да оправим тая работа. Право. Хоч попсави. Марко е прав. Дядо Иван и пак дядо Иван. Дядо Иван. Аз като бях в Молдовата, що руска войска съм виждал и командата им знам. Раз, два. Раз. Ние ще вървим напред, а дядо Иван той ще върви подир нас тупука. Чак до Света София. Константинополь, столица султана турецкого, взета буде без малейшего кръвополития. Турецкое государство в конец разоряет, глад и мор будет окончанием всех бедствий. Цариград или Константинопол, Маргарит, европейски. Ради такива като вас, ще дойде време, когато на този мегдан ще порасне учениш, висок колкото Голият.